лекара да откажат, все ще има Точно, 20 да, и да 20 ще ще откажат. Да, само и само защото заради парите. тия до последно ще насилват. Само и само заради парите. Много ме кеф тая мелодия, като нямаш телерадио, си вътре в тази стаичка. Да. Като чуваш някаква Значи- някаква мелодия, така много дип. Знаеш що е направена тя, защото в Resident Evil има една стая, където тя е сейф зона, където не идват зомбита, където само там можеш да сейваш играта си ръчно и затова е добавена тая музичка, да си знаеш. В The Evil Within също го имаше. Шибания Ghostface! Оля майко, на този мап. Лошо. Много. О, има и руин, човек. И сигурно има Thrilling Tremors. Но знаеш какво е басено, аз мога да се опитам да саботирам. Той как ме хилна толкова бързо? Найс. We're gonna live forever, може би. Да. Някакво друго. Вау, добре, за пръв път да съм изненадан. От рандома, да. Да, от шибания рандом. Споко има време да те откажат от живота. Да се разочаровам, нали? Да. Не си вдигай надеждите толкова рано. Аз си правя джена и той си стои до мен. Да. Той този мап е доста тъмън. Аз ще му търся руина. Ако чувам някой да прави нещо. Тук ти поне ти знаеш, тук по темите къде са, аз съм много забъркан на този мап още. Знам ги, ама има доста... Его го пака, пак си пуска... Добре по мене. Сега вече като знам къде мога да му губя доста от времето, ето още ме чейсва. Да, не като нямаш да видиш. Само че... добре, имам нужда от палета. Нали така, ако може. Как го фейкнах. Само че ме настига. Настигаме пак. Как го джукнах, добре. Това беше много добър чук. Арио намерих 3 тотема, но не и то, дет ми трябва. Още е по мен. Пал съм го, ще правя генератор с рандома. После ще търся още. Още е по мен. Рандома го е страх много. Ето още е по мен. Аз тук вече нямам палети. Нямам нищо. Ех! Смятай, 3 пъти си пусна абилитито. Имам нужда от палета. Защо няма? Човек, пък бах ти празните коридори. Горе-долу добър чейс беше. Да, добре беше. Аз ще продължа. Ти пак си включи силата, бе. Как толкова бързо го прави това, бе? Аз ще потърся още малко за руина. Че руина е мега досаден. Много. Добре. Само това нещо може да ми коства играта. Да. Бате 4. Намерих 4 тотема, но не и то да ми трябва. Майка му устата. Вече дори не знам, защото... Връща се. Вие как се опитва да е покук? Да. Намерих го. Тук е при мене. Айде, Лион да намира. Не идвай тука. Аз имам...
А между другото беше и в Бун радиус. Сега ще ме вдигне пак, защото видя, че се хилвам и нямам DS. майко му. Мръдни бе! Дева. И ние докато спасяваме рандома ти умрях, майка му. Това Букук сега, освен че ще ме кампиш, ще иска и да ме тънълва, да ме махне от Не играта. трябваше да се хилваш, дева. Аз бях почти до края заради шибания Бун. Аз мислех, че ще тръгне по нея или ще го вдигне. Той разбира се, че ме видя и... Нямам боя. Дай да те хилвам по-скоро. Сега не се появи пак от някъде този Букук мизерен. Ей го пак идва. Добре, Мисля, че е зад мене, на втория етаж. Ай. Ей, къде тук някъде имаше Дясно, джен? дясно. Ела тука. Да. Че нямам DS вече. Че трябваше да го щупя толкова този пърк DS. Като почна да работя върху Джени, да се хилвам и ти го маха моментално. Да, окей. Да. Мисъл, easy counter, просто не тънълвай. Ама да, ама... И всичко приключва. То е тъпо ти, примерно, като някакъв генератор е на 90% и ти имаш DS и се смяташ за непобедим. И веднага седиш на генератор. Чакай, това да не ме изненада. Ами аз искам да го накупвам това се. По мене. Много далеч. По мене. Също тя отива да го спаси, което значи, че може да се върне за ония джен. Стъна ли го? Да, и дъмтек, ама бат, защото там е много зле палечето. Тръгвах си. Оставите и се връща, защото си мисли, че аз съм на този джен. Ами, то е така. Оп. Сега ще се хилна сам. Чакай, да не се качи тук по стълбите шибания педал. Не мога да разбера въобще къде е, долу ли е, горе ли е. Не знам. И защо не? Прави бе. Оп, при мене има Nurses Calling. Оп, и сега ще ме... Брат, беше на 90! Ревил! Защо не проработи, бе? Беше на 90 ревил. И го спря. А го гледах директно. Добре, брат. Има и поп. Поп на джен. А той сега се чака силата, защото съм на 99. Да. Ами тръгвам си с баланс на мен тогава. Той джен, където работихме двамата е на 60. Добре. Аз ще го люпвам доколко мога. Да. Отиди до някой exit gate, ако искаш. Аз съм над Освен тебе. в момента. ако не реши да се Още върне. ме гони. Ех, майка му, иска great skill check, човек! Още май по мен, ама не знам вече. Няма, аз ударих Джена, той... Не, май Сега при ще тебе слезне. вече. Не, да, при тебе, бягай. Найс. Аз съм 99 столкнат. А Джена е на 90 и колко и 5 беше. Нашата мега Сега е ще се до върти него. около него само. Да. И четиримата сме тук. Добре. Той си уейсна силата. Гледам как Аз се и Мек гледа. сме тук. Nevermind. Какъв е педал, човек. Да, педал. Мърдай. Чакай, сега ще го пекне така. Оп, аз съм Успях ли? столкнат. Не. Ей, леле.
Ще Ама довърша се Джена. отказа от мене. Искам сега да тръгне по мене. Ма не бе, ти си мъртъв, бе, не дей. По мене, да. Защото си мъртъв. Чакай, тук имах палета, мисля, че... Има вляво на коридора, да. Дай блок! Ами, първо, че аз съм експознат, второ, че не знам, що мина Не, че си така. експлозна, да. Ами, Аз не знам, що реши да минеш ще си така. обърках път. Оттам няма нищо. Сега вече не Ти съм, сега ще чак паднеш. сега не съм експознат. Ама тук има тук. О, добре, падаш. Ще ме спасят. Падаш и саботирам. Ние съм много добри, бе, бро. Добре, харесват ми тия. Добре. По мене? Ние са много добри. Да. Добре, бе, Аз ще брат, ти какви напреда, са бе. тия хитове, бе. Човек за първ път да видя такива рандоми стига. Да. Какво се случва? Сега ще дойде към мене, май. Я да видим. Не. Тук имаше кука, да. Оп, няма кука. И там Само няма една кука. палета. Имам палета, добре. Има тава в офиса. Но... Върху палетица може да дойдеш? Чакай да се хилна само. Там няма кука, така или иначе. Чакай, той ще тръгне и ще иска да свали... Не, стой. Колко Той процента човек... са? 70, 80, 90... Ай, просто бягай. На къде? Хой към Буна и се да, хилни добре. по-добре. Чакай, тук Да, някъде беше мек. дай аз. Тая игра ми харесва, тая игра е доста добра. Те са много добри, аз... Да, направо се очудвам. Ма ти гледай да се пазиш сега. Кой отваря гейт, Да. кри се нещо. На тая какво пише Get Out? Кой ти пише? Добре, Get Out, ама Кой ти го пише малко това? трудно. Тази Мег. Имаш я приятели ли? Да, абнах. Леле, къв си бърз се, Тук бат. куче мръсно. Ау, Как бе, човек, бях болтал палетата! лош. Леле, колко е щупена тая смръсна игра! О, няма такава глупост! Сега ще умираме за теб. Видял си. Не, няма такава глупост никъде! Да. Колко си? Браво. Къде да говоря вече, Ой. бе, човек? Само ми трябва няколко добри палети. Към тебе идва. Цяла игра си вече да ти спасила. Не пред мене. Да! Вече ще избягам наистина Ма не, накрая. ходи отвари втори гейт, ако искаш. То централния е над 90, да. То тук няма... Всъщност той е... Той е ли при Аз много се хеликоптера? забърках. А може би е при хеликоптера другия гейт. Имаш барал. Добре. Имаме... Виждат да се хилнем тук, или? Аз вече нямам Ще върнем Toolbox телефон. Charges. Саботирах 4 куки. И как па реши да яднеш още без да я видиш? Как играеш? Защото... Да. Те жена, а? Просто... Да. Тя къде се намира, бе? Да, е тук, май. Тя е такова, тя е Survivor Friends с 100 на 100. Не съм я питал, ама... Ясно. Няма как да са толкова организирани. То се обърка. Организирани, да. То искаш да влезем в бейсмент. Тук ли е Шива Exit Gate сега? Не, Не, другата, какво при случва? хеликоптера. Връща се. Връща се. Човек. Не бе, Мек, бе, какво правиш? Играта е приключила преди
10 минути не може да излезе. Да. Той се опита да ме столкне, човек. Гони ме. Гони ме, дева. Майка ми. Ау, тук няма палета, брат. Тук няма палета. И тук няма. Аз го позвах вече. Рипец. Бе грип. Рипец. Къде си? Ау, чак там. До булна. И сега ще ми махне и булна. Не го махна. Аз имам солгард, ако дойдеш да ме дигнеш, ама ме кампи. Дигна. Исках да ходя да се хилна, защото нямаше какво, палетите вече са фърлени. Нямам DS. Ще дойде към нас. Това ще удари. Столк е пред мен. Изкара го от сток, обаче ме стокна бая. Ами... Майка ти мръсна. Айде да бега, бе. Найс. Къде? Ау, не бе. Не. Чакай, чакай. За това не да се зачупа. Мег, стой, мег. Вдигна ли я? Не по мене. Майка му. Не, Лиджен викам. Лион. Ли- Лиджен, това. Той колко е стреснат, само ме видя и замахва такъв. Да, бе, да, е напрегнал се. О, Да, дай това ме намериш. удари. Окей. Чакай, какъв е този матч? Какъв е този рунд? Леле. Добре. Не! Ау, не. Аз ще се пробвам да поема хит. Какво стана? Аз имам Metal of Man. Имам Metal of Man. Къде е Имам Metal това? of Man. Къде е шибаната кука? Имам Metal of Man. Ела тук да блокираме двамата на вратата. Ела. О, найс. Бе, го дропна найс, само че се... Сега ще видим. Ще падне според мен. Ау, сайт или умря? Не, окей съм. Добре. И той ще успее да избяга, найс. Сега. Само гледайте стокне. Я, Окей. О, Но най-тъпата палета е вър. как го ти багва? Той знаеше, че не да може се да знае. докара Лион на кука и вика, та Шерил е наранена. О, брат, много добре. Аз бях на най-тъпото палета вър. На най-тъпо. Помня се тая bunch of clowns. But the good kind. Баси якото. Тя се е бала ли какво? Баси, да. Защото ние цяла игра си правим пишки, бе. Вие цяла игра таки се мъча да ви спасяват. А той имаше иридесен адон. Имаш... Ужасен беше той. Ама колко трайхарда накрая. Накрая ви изживяваш такъв стрес, че... Да. Само ме видя такъв и замахва такъв, вече се притеснява. 4 човека се вратят около него, той не знае какво се случва. Само ме видя и вече замахва такъв, аз стоя на 10 метра от него.